Здравейте! Започва Светът и ние и след това светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Каква икономическа политика ще води новият американски президент Джо Байдън? Отговорите след малко наживо от Бостън. Ще видите също дали се спазват новите по-строги мерки срещу COVID в Германия, както и церемонията по връчването на престижната награда Сахаров, която получи опозицията в Беларус. Но първо, ето най-важните новини днес, събрани от Теодора Гатева. Нови по-строги мерки в няколко европейски държави от днес. Строгата карантина във Франция е заменена с вечерен час. След 20 часа може да се излиза само с основателна причина. Облекчаване на мерките във Великобритания. От днес работят магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Собственици на големи вериги обявиха, че ще работят денонощно, за да отговорят на голямото търсене в навечерието на празниците. В Лондон обаче ограниченията остават по-строги. От днес до 10 януари в Германия е в сила почти пълно затваряне. Няма да работят учебните заведения, отворени остават само хранителни магазини и аптеки. Всички държави членки на Европейския съюз ще започнат вакцинация едновременно, веднага след като препаратът на Pfizer-BioNTech получи одобрение от европейския регулатор. Това каза председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. За да се сложи край на пандемията, трябва 70% от населението да бъде вакцинирано. Това е огромна задача, добави тя. Както бяхме единни и заедно по време на пандемията, нека и така, заедно и обединени, да излезем от нея. В Брюксел беше представена стратегия за киберсигурността. Целта е да засили устойчивостта на Европа срещу кибератаки, да осигури на всички граждани и бизнеса работа с надежни и безопасни дигитални инструменти. В документа е залегнало и увеличаването на санкциите срещу киберпрестъпленията. Едно от големите нововъведения е, че по силата на новите директиви, операторите на ключови услуги ще се определят не по размер, а през призмата на тяхната важност и значение. Папа Франциск призова за смирение. Той призна, че Коледата тази година ще бъде белязана от ограничения и неудобства, но добави, че това е възможност да се обърнем към себе си и към вярата. Главата на Римокатолическата църква даде за пример святото семейство Йосиф и Мария, чието преживявания в тези светли дни не са били леки. Нека това време, изпълнено с трудности, ни помогне да променим начина си на живот и на празнуване на Коледа. Да превъзмогнем консуматорството и да празнуваме повече в духа на религията, по-автентично и по-истински. Със сигурност по-смирено ще празнуват Коледа в Германия, която се събуди притихнала днес след въвеждането на новите по-строги мерки срещу COVID-епидемията. Те ще обхванат и периода около празниците и самите празненства ще са силно ограничени. Още по темата сега ще ни разкаже нашият сътрудник Капка Тодорова. Привет, Капка! Какво още включват мерките в Германия и каква е мотивацията на правителството за тях? Здравейте! Мерките са подобни на тези, които имахме и през пролета. Затвориха всички магазини, с изключение на хранителните магазини, аптеките и дрогериите. Хората могат да излизат от домовете си само с уважителна причина, но причините те са един дълъг списък, около 20, включително спорт, разходка, гости на друг родител, ако родителите живеят отделно и така нататък. На самите празници мерките ще бъдат много леко отслабени, т.е. ще могат да се събират до 2 домакинства или до 5 души, без да се броят децата под 12 години за Берлин. Мисля, че вечерен час има и на самата нова година. Забраниха се дори продажбите на фойерверки, което тук има така голям отекна доста негативно, тъй като фойерверките, както вече и в България последните години, са така основният, кулминацията на празника, когато в 12 всички излизат на улицата. Този път няма да можем да излезем на улицата. Ще си празнуваме вкъщи, както казах, до 5 души заедно. Как се мотивира канцлера Меркел за тези толкова сериозни мерки? Днес беше поредното и последно за тази година, вероятно, нейно изказване пред парламента, дискусия и така аргументиране пред Бундестага на мерките, което е задължително, тъй като Германия е парламентарна република и всички тези мерки все пак трябва да бъдат одобрени или дискутирани от парламента. Имаше доста критики от всички опозиционни партии, не само от така антиковид настроените популисти, но и
например, Свободните демократи и Либералната партия също така постави под въпрос какви са помощите, примерно, за търговията, дребната търговия, тъй като Съюзът на търговците излезе с становище, че очаква огромна вълна от фалити, тъй като това е втората вълна, която повечето дребни търговци вече няма да понесат. Така че критиките се увеличават. Учебните заведения остават затворени, но тук направиха така един лек завой. Удължиха просто коледната ваканция до 10 януари, така че няма да има домашно обучение, което затруднява на голяма степен родителите, които работят особено с ученици. Така че децата от днес излизат в ваканция до 10 януари. Говори се също така, че е твърде възможно локдауна да не бъде облекчен след това и че ще има ограничителни мерки под един или друг вид, зависи от ситуацията, чак до Великден. Друга новина, негативна за съжаление от деня, е, че за първи път в германски болници, т.е. става дума за Саксония, за източно-германската провинция Саксония, са изправени пред избора дали и кой пациент да лекуват, тъй като там положението е много сериозно и не достигат дихателни апарати. Това може би обяснява това тежко решение на правителството, но какво трябва да знаят българите, които решат да дойдат в Германия през този период, защото знаем, че има голяма наша диаспора там? Да, пътуванията, разбира се, не са забранени, особено, както казах, с уважителна причина. Такава е адресна регистрация, например, ако има някой в Германия или си тръгва обратно към България. Но освен тестове, които се правят на летищата, се изчаква и в карантина излизането на резултата от този тест. Теста се поема вече, всеки лично си го плаща. До лятото това беше задължение на държавата, но вече финансирането на това си е работа на пътуващите, тъй като се стреми и държавата към максимално ограничаване на потока хора. И с едно изречение само да ни кажеш, защото времето ни свършва, ще има ли някакви протести срещу тези мерки, както имаше преди? За нова година дори имаше замислени протести. Те по принцип се провеждат в Берлин, където се стичат хора от цялата страна всъщност. И това е доста неприятно за берлинските власти, но и за берлинските жители, тъй като изведнъж 10 000 души се стичат от цялата страна, които не носят маски и така представляват и те донасят със себе си някакъв риск. Доколкото разбрах днес окончателно решението, полицията няма да позволи подобни протести, така че не се очаква да се състоят големи протести. Аз ти благодаря, Капка. Ще следим събитията. България подпомага Република Северна Македония, като финансира с над 500 000 лева 7 проекта за развитие и хуманитарни дейности в областта на здравеопазването, развитието на младежта и гражданското общество. Сега към Брюксел, където демократичната опозиция на Беларус стана новият носител на наградата Сахаров за 2020. Преди да получат отличието, нейни представители се срещнаха с три комисии на Европейския съюз, а лидерът Светлана Тихановска разговаря онлайн с журналисти от цяла Европа. Галя Крайчовска разказва още. Наградата на името на съветския физик и дисидент Андрей Сахаров се присъжда от 1988 година от Европейския парламент за защита правата на човека и основните свободи. Тази година отличието отива при демократичната опозиция на Беларус, инициатива на смели жени и на лица от политиката и гражданското общество. Наградата приемат като стъпка напред в тежката битка. Тя е извънредно важна за нас, не само за мен, но и за целия беларуски народ. Наградата им дава шанса да разберат, че са герои, че тяхната борба е важна не само за страната, но е вдъхновение за целия свят. Целият свят ще види нашата смелост и желание за промяна. 32 000 граждани на Беларус са задържани след изборите през август, заяви Светлана Тихановская. Демократичната опозиция търси подкрепа от Европа за човешките права и срещу насилието. За беларуския народ Европейският съюз има голяма сила, а сега хората се чувстват изоставени. И вече не молим, а настояваме да обърнете повече внимание на Беларус в тези трудни времена. Сега имаме нужда от подкрепа. После ще е късно.
Брюксел не признава президентските избори от август и осъди репресиите срещу протестиращите. Тогава Тихановска се изправи в изборната битка срещу Лукашенко. От страна на Евросъюза тази седмица ще бъде въведен трети пакет санкции срещу Беларус, а за завръщане на лидерите на опозицията в страната все още няма никакви гаранции. На фона на икономическите сътресения, които донесе световната пандемия от COVID-19, много погледи са отправени сега към Белия дом, където след броени дни ще влезе новият американски президент Джо Байден. Какво да очакваме от него на полето на бизнеса и финансите? За коментар поканихме икономическия журналист Надя Маринова. Тя е на скайп линията от Бостън. Добро утро на вас, Надя! Каква икономика наследява Джо Байден и кои са големите предизвикателства пред него сега? Здравейте на всички зрители на предаването. Джо Байден се подготвя да вземе своята нова позиция в Белия дом. Разбира се, все още не можем със 100% сигурност да кажем, че това ще се случи, въпреки че процесите по предаването на властта вървят. Имаме все още едно на ум, тъй като всичко ще бъде финализирано едва на 20 януари, когато ще бъде церемонията по встъпването в длъжност на новия или съответно на стария президент. Защо правят тази оговорка? Защото въпреки цялата увереност, която идва от екипа на Байден и от неговите стъпки, които предприема, все още има много оспорвания на много места в много щати, включително един прецедент, който се случи само преди ден, когато бяха внесени гласовете на електоралите от различните щати. Бяха направени дублиращи гласове в тези щати, в които има оспорвания. И едновременно с внасянето на гласовете за Байден бяха внесени гласове за Тръмп. Дали Сената ще вземе под внимание тези дублиращи гласове, предстои да видим на 6 януари, когато ще бъде евентуалното одобряване. Но така или иначе имаме вече този прецедент, който не се е случвал от стотици години насам. Така че процесите тук са много интересни, но ако трябва да обърнем поглед към икономическия екип на Байден, той се състои преди всичко от хора, които са по една или друга причина свързани с предишното управление на Барак Обама от времето на Обама. Това са хора, които вярват в големите разходи, в така по-левите икономически политики, с по-леви виждания са. Съвсем нормално, тъй като и Байден в своята платформа беше стъпил на такива виждания още в предизборните си обещания. Едно от нещата, които той обеща, е да направи по-драстични мерки за овладяване на пандемията и на нейните негативни ефекти. Не е ясно обаче какви ще са тези по-драстични мерки, защото към момента на въпроси, когато трябва да отговори за това какво ще направи, за да овладее пандемията и нейните негативни последствия, Байден опира до това, че ще разчита на ваксините, нещо, което екипа на Тръмп вече постигна, и ще налага задължително носене на маски. Това в никакъв случай не можем да го броим като някаква особена мярка. Така или иначе, виждаме, че Съединените американски щати са в ситуация на икономическо възстановяване, което започна от няколко месеца, дори още преди да имаме сигурност дали ще стане ваксината до края на годината, както беше обещал Тръмп. Сега, особено повече, след като вече ваксината е факт и от тази седмица тя се поставя на първите хора в Съединените щати, тя се поставя на тези, които са на първа линия, медицинските работници, съвсем естествено. Капка, ще те прекъсна, за да те попитам дали очакваш бързи промени в някои от политиките на предишния президент Тръмп, както обещаваше в предизборната кампания Джо Байден, например климатичната политика, защото тези всичките промени ще струват на Съединените щати доста пари. Така е, наистина. В предизборната си програма Байден обеща няколко неща, които пак се разглеждат като особено леви
политики. Едно от тях е увеличаване на данъците. Разбира се, той обеща, че това няма да се случи за средната класа, ще се случи само за най-богатите. Но тук в Съединените щати, знаем, практиката показва, че най-богатите успяват по един или друг начин да не плащат данъци. Така че е много трудно те да бъдат обложени допълнително. Винаги, когато се стигне до увеличаване на данъците и регулациите, те неизменно засягат средната класа, неизменно засягат тези, които са активно работещи. Все още не можем да кажем, че Байден ще реализира всичко, което е обещал, но в тази посока работи. Друго, което той каза и коренно се различава от политиката на Тръмп, ти спомена, е по отношение на мерките, които ще се вземат за зелени политики или за климата. Самия Байден на няколко пъти в предизборните си изявления си противоречеше за това дали подкрепя така наречената зелена нова сделка, предложена от негови съпартийци в Демократическата партия. Тя доби огромна популярност в последните години, но това е една сделка, която е на стойност. Изчислява се, че вероятно ще струва около 3 трилиона долара. Една гигантска сума дори за Съединените щати, въпреки че тази година се очертава като годината на големите разходи в Съединените щати. Това, разбира се, повишава и дълговете, но първият стимулиращ пакет, който беше прият и който премина, допълнително натрупа дългове в тази посока. Ако се приеме още един пакет, както се очаква, тук и се говори активно, се дискутира по темата между двете партии, за да се постигне споразумение, ще има поне още няколко трилиона допълнително разходи. И ако добавим към това и зелените политики, е част от които са присъединяването към Парижкото климатично споразумение. Байден каза, че това ще е една от първите му стъпки да направи след като застане начело в Белия дом. Нека да погледнем сега и към икономическите отношения с Европа, където определено имаше радост от смяната в Белия дом. Дали при Байден търговията между двете страни на Атлантика ще стане по-свободна? Ще продължат ли да падат някои мита и рестрикции? Предполагам, че мита и рестрикции ще продължат да се прилагат поне в първите месеци, откакто Байден евентуално ще влезе в Белия дом. Но като цяло нагласата, той каза, че политиката първо Америка ще бъде прекратена. Нещо, което, разбира се, на американците не е любимо и не е предпочитано, но за сметка на това пък в Европа гледат позитивно на такава тенденция да се прекрати с политиката Америка първо. Това вероятно ще отвори вратите за някакви допълнителни търговски споразумения, някакви по-облегчени режими. Но дали ще помогне на икономиката на Америка е друг въпрос, защото видяхме, че политиките, които Тръмп налагаше за последните 4 години, поставяйки Америка първо, местейки производства в самата Америка и налагайки мита на стоки, които се внасят от страни като Китай, донесе доста добър икономически подем за страната. Така че много зависи от гледната точка. Погледнато от Америка, тези политики, които Байден възнамерява да направи, не са толкова добри, но погледнато от Европа са добри за страните, с които той ще постигне евентуалните споразумения. Надя, аз ти благодаря за нашия разговор. Остана ни една голяма тема за отношенията на Съединените щати с Азия и с огромния обединен пазар, който се създаде там, но ще направим това в някое друго предаване. Аз ти благодаря за твоя коментар. Както знаете, в Италия добрият дизайн е много важен и присъства навсякъде, дори когато става дума за временни павилиони за вакцинация. Това, което виждате тук зад мен, е проект на архитекта Стефано Боери. През първата половина на януари в такива пунктове медиците ще започнат да поставят ваксините срещу COVID-19. Интериорът е система от гъвкави текстилни стени, а материалите са така изработени, че поглъщат звука и могат да бъдат напълно рециклирани. В идващите дни се очаква на различни площади в страната да се появят 1500 такива павилиона.
С това аз ви казвам довиждане. Да се надяваме, че от нас вакцинацията ще бъде също организирана добре. А вие останете с БНТ и бъдете здрави!